В сравнение с четвъртото тримесечие на 2018 година, издадените разрешителни за строеж на нови жилищни сгради са по-малко с 8,7%. Жилищата в тях са 76,5%, а разгърнатата им застроена площ са 75,4%. Броят на издадените разрешителни за строеж на други сгради намалява с 20,7%, а общата им застроена площ с 23,8%. През отчетния период в Старозагорско е започнал строежът на 53 жилищни сгради с 172 жилища и на 58 други сгради. Спрямо предходното тримесечие, започнатите жилищни сгради са по-малко с 8,6%. Жилищата в тях са с 34,6%. В сравнение с четвъртото тримесечие на 2018 година, започнатите нови жилищни сгради са повече с 1,9%, но жилищата в тях и разгърнатата им застроена площ намаляват.